Здравейте на всички в новия епизод от поредицата, в която се опитвам да дам максимално много практична стойност за начинаещи и тепърва навлизащи в света на инвестирането. В миналите епизоди споменах няколко неща, за които да помислим преди да депозираме парите си. Говорихме и за тънкостите, които обягват при избор на брокер. И така днес реших да коментирам един доста популярен инструмент в последните години, чието характеристики го правят много подходящ за по-пасивен старт и за натрупване на време на пазара, докато трупаме опит и знания. Това е ETF-а. Разбира се, понеже говорим за финансови инструменти, искам да ви кажа, че всяка информация, която споделям, има чисто информативна цел и не трябва да се приема като съвет за финансова търговия. Търговията на всички групи инструменти може да доведе до загуба на вашите средства. И така да се върна на ETF-ите. В видеото ще обясня накратко какво представляват някои от тях, какви плюсове и минуси имат спрямо другите инструменти, за какво да внимаваме при евентуални покупки и какви разновидности има между самите тях. Започваме с това какво е ETF. ETF идва от английското Exchange Traded Fund, на български борсово търгован фонд, и образно казано представлява една кошница пълна с различни активи, акции, облигации, ценни метали, криптовалути и други. И когато купите един дял от ETF, вие автоматично притежавате малко част от цялото съдържание на тази кошница, която от така наречения емитент е създал, улеснявайки по този начин достъпността на потребителите. Собствеността наподобява тази на отделните акции, които се обявяват в депозитари, но е косвена, тъй като реално при притежание е върху част от фонда, който имитира ETF-а, който пък е депозирал собствеността върху акциите в съдържанието. Най-големите емитенти на ETF са познати на повечето от вас. Това са BlackRock, Vanguard, State Street и много други. Да видим сега какви видове ETF има. Изначало биват активни и пасивни, като те се различават по това, че пасивните просто следват цената на някой индекс, например DAX, Nasdaq 100 или S&P 500, без да бъдат менажирани. Характерно за тях е по-ниския риск, по-ниските такси за поддръжка и изключителната прозрачност. Винаги знаеш какво съдържат, защото просто съдържат това, което е индекса. Активните се менажират в реално време с цел търсене на по-добра доходност, което както може да донесе положителни, така и отрицателни резултати. Имат и по-високи такси за поддръжка. Друга по-съществена разлика е когато ETF съдържа акции на компании, които изплащат дивиденти. Но какво става с тях? Тук отново се разделят на още два подтипа. Акумулиращ и дистрибутиращ. При акумулиращите, дивидендите не се изплащат на вас, а се реинвестират автоматично. Така дяловете ви растат по-бързо, защото работи ефекта на сложната лихва. Подходящи са за по-дългосрочни инвеститори, които искат растеж, а не текущ доход. Това носи и данъчно предимство. Няма да плащате данък всяка година върху дивидента, а едва когато затворите позицията. При дистрибутиращите, дивидендите се изплащат директно във вашата сметка. Обикновено месечно, тримесечно или веднъж годишно. Това ви дава пасивен доход на разположение веднага. Подходящо е, ако искате приходи, например за допълнителен доход към основния ви такъв. Друго, което е плюс, е, че може да управлявате сами прихода, например да реинвестирате 50%, за да увеличите дохода и да търсите ефект на сложната лихва, а другите 50% да ги ползвате като допълнителен или основен доход. Какви плюсове имат предоставените инструменти? На първо място диверсификация. С една покупка държите десетки или стотици компании. На второ място ниските такси. В сравнение с активните фондове, таксите са направо нищожни. По-висока прозрачност от повечето фондове. Винаги знаете какво съдържа ETF-ът. Имате голяма гъвкавост. Можете да купувате и продавате по всяко време на борсата. ETF също така се входира в депозитар, което означава, че при проблем с брокера той си остава незасегнат и си остава с нетната му стойност и ваша лична собственост като при акции. В момента да споменем и за какво да внимаваме при покупка на ETF. За начало е препоръчително да се ориентирате към по-ликвидни и утвърдени такива. Много важно нещо също е да сравните така наречения NAV, Net Asset Value, или дали цената на активите вътре е равна на стойността на ETF. Обикновено по
При по-ликвидните цената е горе-долу съответстваща, но има и такива, които не отговарят на това условие. Също така, проверете таксите и условията, при които брокера ви дава достъп до въпросния инструмент, както и за допълнителни такси и комисионни. Като обобщение може да се каже, че ETF са едни от най-лесните и достъпни начини да започнете да инвестирате. Те комбинират простота, сигурност и дългосрочен потенциал. За финал отново ще напомня, че търговията с всички инструменти носи рискове от загуба на капитала ви. Съдържанието в това видео има информативна насоченост и не бива да се ползва като препоръка за покупки или продажби на финансовите пазари. Ако това видео ви беше полезно, абонирайте се за канала, за да не пропуснете следващия епизод, където ще говорим за подход с индивидуални акции. До скоро!